Днес се включвам с едно малко по-различно видео, в което ще ви покажа колко лесно, бързо и с желание може да си направите мебели за градината или двора в къщи. Как? От палети. Много пъти сме виждали тези идеи, но изглежда доста трудно. Всъщност изобщо не е. Нужни са ви 6 палета за 2 пейки, тъй като палетите са различни и не може да се напаснат по начина, по който трябва да станат. Режем си всяка дъскичка, която после ще сковем към пейката, за да стане малко по-красиво. И след това може да видите как се работи професионално с вентоверт. Шегувам се, разбира се. Това ми беше първият опит и обещавам за напред да се справям доста по-добре, разбира се. Ако ви е интересно, останете до край да изгледате видеото.